Предвечерието Исто тъй са нейните ръце кажеше, отново е дал хвала, който дава нейните ръце с тези молитви. Завете и пийте от него синца, че той кажеше на моята кръв, на новия вечния закон, която за вас и за многие ще се пролее за отпущение на гревете. Той праве за моя спомен. Thank you.
светата меса напред црквата, тапанар е разчокан и јавил хората со сите најновите работи да се догаждат у Стар Бешнов. Също след светата меса, българската делегация заедно с посланика на България у Румъния Константин Андреев са учли на общината там, къде се е подписал договора за побратмевань между Бяла Златна България и Стар Бешнов Румъния. Се е подбелезал той, че този договор не ще остам сам една хартия с подписи, нека заостан една жива свъзка между панацките българи от България и Румъния. От общината се е походла новата спортска сала, тук с паметника на палтинските герои, които са починал у първия и другия световен бой. След той се е походла школата Свети Кирил и Методи, там дет има един български кабинет на име Христо Ботев, с много български нить, след той детската градинка и наситне музея и спортския терен от покрай музея на Българско дружство от Банат Румъния. Вечера у културната къща от Стар Бешнов и бил представен един много хубан и богат артистичен програм, но изгледе от този програм за да го представим у следващата емисия.